правилното разбиране на индивидуалния, обществения и духовния живот. Девета съборна беседа, държана от учителя на 24 август 1919 година. Истомчето Мировата любов. Съборни слова 1919-1921 година. Говоря ви за индивидуалния, обществения и духовния живот на човека, не и за политическия, защото той е външна дреха. И защото, като разберете трите първи вида живот, вие ще разберете и политическия. Жена, която ражда деца, знае как да си приготви пелените, как да ги ушие. Аз уподобявам политическия живот на пелени. Вложете в душата си следната мисъл. Планът на вашия сегашен живот е предвиден още преди 250 милиарда години. И този план вие не можете да измените. Той ще се измени сам по себе си в следващото ви слизане на земята. Всички ваши съвременни нещастия, несполуки и неразбирания се състоят в това, че вие си правите все нови планове за живота. Престанете да правите това. Схемата на сегашния ви план на живот седи в добродетелта, която ще се прояви чрез вашия физически живот, вашето тяло. Последното ще развие всички сили, всички елементи, всички възможности, които ще дадат форма на човешкия дух, форма на неговите прояви, добродетелта. И тъй добродетелта представя земята в нейното твърдо състояние. В духовния свят под твърдо състояние се подразбира всякога резултат, добрите последствия. Правдата представя водата на земята. Каквото е водата по отношение на твърдата почва, такова е отношението на правдата към човешкия живот, защото тя е, която смекчава твърдите тела. Хората, които са се озлобили, втвърдили са се, защото нямат правда. Жена или мъж, които имат правда, се смекчават. Дайте на един човек право, не въображаемото, а същественото, което той търси и което му се пада, и той ще умекне. Същото нещо е и с растенията. Същественото за тях е водицата. Когато се озлобите един спрямо друг и станете твърди, това тълкувам с липса на влага у вас, на правда. Откъде ще намерите тази влага, тази правда? Ще я вземете отвън, от извора, и ще я налеете във вашата саксия. Тази влага се налива през ушите по една, две, три капчици и оттам влиза в мозъка. Като налеят тази влага в ушите на жената и кажат: «Слушай, отстъпвай на мъжа си». Жената отива при мъжа си и му казва: «Моля ти се, извини ме». И с това тя му налива през ушите от същата влага. Мъжът казва: «А, ти наляй на мен вода в ушите». И прощава. Най-добрият метод е да отдаваме на всеки човек правото, което му се пада. Защото както водата е необходима за растенията, за организираните същества, тъй и правдата е необходима за нашите души, умове и сърца. Без нея растеж не може да има. Всеки, който иска да еволюира правилно, непременно трябва да влага правда в себе си, в другите, а те в него. Който не върши това, той е голям престъпник. Схващате ли ме ясно? Когато трябва да кажете правдата, истината,
Кажете я, макар и земята да се обърне с главата надолу, дори когато това ви коства и живота. Нима, ако се запали къщата на някого, вие ще оставите да гори и няма да я заливате с вода, докато не получите разрешение от господаря и да гасите. Ще заливате и без позволение. Защото ако не сторите това в дадения момент, цялата къща ще изгори. Много пъти се питате: какво ще кажат хората, ако кажа истината? Каквото и да кажат хората, заливайте къщата с котли вода и я гасете. Принцип, който няма никакво изключение, е този: поливайте и свършена работа. Заливайте с вода всяка къща, която гори. Поливай с вода всяко сухо цвете. Отдавай право на всеки обиден, оскърбен човек. Но какво ще каже светът? Каквото и да каже светът, не мислете за последствията. Защото вие страдате от това, че все искате да угаждате на хората, на света. Кажете: от сега нататък искам да угодя на Бога. Та от сега нататък искам да поливате хората с вода, защото всеки от вас е едно цвете. Във висшия свят вие сте сакси и цветя, растения, а мислите ви в духовния свят са рози, кърнфилчета, сливи, ябълки, круши и други плодове. В света съществува само едно право – божественото, а не човешкото. Само с това право ще обърнем света. Ще го тикнем в посоката, в която трябва да върви. В света няма никаква сила, която може да се противопостави на този божествен план, на тази божествена правда. Цялото пространство, цялото небе и всичката земя са заобиколени с хиляди и милиарди същества, които идат с оръжията си да направят всичко на пух и прах. Това е предвидено. От това, което виждате сега в света, няма да остане и помен. Даже и архивите ще изчезнат. В бъдеще ще останат само картини от сегашното. От стария свят няма да остане нищо в новия. Нищо старо няма да влезе в него. Като слушате това, вие ще се изплашите. Христос казваше на учениците си: за да влезете в Царството Божие, вие трябва да се родите изново. И когато Никодим запита: може ли стар човек да влезе в утробата на майка си и да се роди изново? Христос му отговори, че стар човек не може да влезе в утробата на божествената си майка, докато не стане малко дете. Че стария човек, стария свят, трябва да се замине и че онзи, който иска да влезе в Царството Божие, който иска да служи на Бога, който иска да люби, трябва да стане като малко дете. Че Царството Божие е за малките деца. Това е великото спасение, великото новорождение за всички. Любовта е център на човешкия дух, извор на живота. Да любим, значи да сме намерили онзи извор, който постоянно извира от нас. Коя беше онази жена при извора? Самарянката. Христос й каза: аз ще ти дам жива вода. Нов живот, който ще извира, чието извор изтича само от любовта. Следователно, ние трябва да възприемем любовта или да отпушим старите извори, които сме запушили. Иначе ще умрем от жажда. Трябва да превърнем старите извори в нови. От душите ни трябва да извират извори на любовта. Любовта е свят, без който духът не може да живее. Ако ме питате
Какво е любов? Аз я определям така. Любовта е светът, където живее Божественият дух. Най-великият, най-възвишеният свят, който знаят старите мъдреци и Христос, е любовта. И когато казват, че Бог е любов, подразбирам същината, от която всичко произлиза. От извора на любовта милиони години ще произлизат всички светове. Друга добродетел е мъдростта. Мъдростта означава света на вечните божествени форми, изтъкани от любовта. Когато говоря за любовта, подразбирам любов, която означава същината, самия живот. Някои наричат любовта душа или дух, но и в единия, и в другия случай тя е същината на човешкия живот. В това разграничение мъдростта представя формите на хармонията, на музиката и на поезията в света. Музиката принадлежи на мъдростта и всичко, което човешкото ухо и човешкият език могат да схванат, то е нейно. Поезията е дъщерята, а музиката – синът. Затова мъжкият пол е по-груб от женски. Момчетата са по-груби от момичетата. Музиката не е тъй нежна, не е тъй деликатна, както поезията. Никой инструмент не е тъй нежен, както поезията. Все ще направи известни дрезгавини. И тъй, мъдростта е свят, в който от незапомнени времена се крият всички неща, които Бог е създал. Всички неща, които възвишените духове са създали. И всички неща, които ние сме създали на земята. Затова този свят е достояние на нас. И тъй, мъдростта съставлява атмосферата, която живее човешкия дух. Аз ви говоря върху практическата страна на въпроса. Върху психологията на този въпрос, а не върху анатомията, нито върху физиологията на менталното поле. Друга добродетел е истината. Тя съставя светлината и топлината на човешката душа. И затова я наричат свят на душата. Само в света на истината може да се намери цената на всички неща. Там се оценява, там се сформира човешката карма. В този свят се намират везните, чрез които се определя какъв ще е бъдещия човешки живот, какво направление и какви сили да му се дадат. Оттам се черпат всички възможности. Когато казвам, че трябва да сте добродетелни, схващате ли какви трябва да бъдат отношенията? Трябва да имате почва, на която да стъпите. Когато казвам, че трябва да сте справедливи, значи трябва да имате влага, която е носителката на живота. Когато казвам, че трябва да сте умни, интелигентни, мъдри, значи трябва да имате атмосфера, която да пренася семената от едно място на друго и да се поливат тези семенца, докато израснат. Когато говоря за божествената любов, подразбирам всички възможности, които са скрити във всяко живо зрънце, всички сили, които са скрити във всяко живо семенце. С тези възможности и сили да използвате елементите на външния свят за изграждане на новия живот. Когато любовта дойде на земята, тя дава възможност на всяко семе, на всяко живо зрънце да расте и да се развива. Понеже истината е светлина и топлина, тя е тясно свързана с любовта и дава възможност на любовта да развива скритите сили отвътре навън.
Мъдростта оформя тези скрити сили и ги туря в ред и порядък. Приложете тези думи в себе си, доколкото ги схващате. Писанието си казва: двоеумният човек е непостоянен във всичките си пътища. Защо? Защото няма почва. Всеки трябва да има основа, върху която да може да гради. Тази почва са добродетелите. Христос казва, че човек, който няма добродетели, прилича на онзи, който съградил къщата си върху песъчлива почва. А човек, който има добродетели, прилича на онзи, който построил къщата си върху канара. Здравата почва е мъдрост. Ако не сте добродетелни, животът ви ще се събори заедно с зданието и ще ви затисне отдолу. Беседата е изнесена на 24 август 1919 г. в град Велико Търново.